Средно училище Васил Левски, град Бяла Слатина, обявява прием след 7 клас за учебната 2024-2025 година. Профил софтуерни и хардуерни науки с разширено изучаване на английски език. Една паралелка до 26 ученици. Профилиращи предмети: информатика, информационни технологии, английски език и биология и здравно образование. При избора на профил софтуерни и хардуерни науки получавате качествено образование и подготовка за реализация в престижни висши учебни заведения, както и в различните сектори на IT. Просперитет в разнообразни творчески и приложни дейности. Комплексно и широко профилно обучение по специалността. Ключови компетентности про програмиране, графичен и веб дизайн, компютърно моделиране и анимация и предпечатна подготовка. Наученото е съкровище, което следва собственика си през целия му живот. Средно училище Васил Левски. Бъдещето започва от тук.